Малка поправка. Първо ще играе представителите на Шуменко в композиция Батони в трета възрастова група. Повтарям. Трета възрастова група. Композиция с Батони. Искам да поканя представители на съставите по Олимпиади. Горва Малина, Нови Пазар, Писаря, Велинград и Шумен. Уважаеми дами и господа, искам да ви напомня, че фестивалът продължава и утре.